Здрасти. Какво правиш? Ами, так му... Ти пращах писмо. Отивам да си го получа. Платформа! Нагоре! Супер! Скъпи Спартакус, знам, че ще стигнеш до кораба преди писмото. Стефани. Познала е. Welcome to Lacey Town, a place where you want to stay. You'll meet Robbie with his rotten plan, and Spartacus saving the day. Stephanie is new in town, and soon she and Ziggy are friends. With Pixel, Stingy, and Trixie too, they're gonna have a blast together. Go, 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 get a Lacey Town. It's the start of a brand new day. Things are upside down here in Lazy Town. Adventure's just a moment away. Мързъл град. Спартакус в действие. Здравейте, аз съм Спартакус. Благодаря за писмата. И за въпросите ви. Спартакус, кога ставаш? Какво закусваш? Ябълките полезни ли са? Да тренирам ли всеки ден? По колко лет си ли правиш? Трябва ли да си мием зъбите? Кристалът ти винаги ли свети, ако някой е в беда? Може ли да съм супергерой? Може ли да сме супергерои? Знаете ли, всеки може да е супергерой. Ще ви покажа как протича един мой ден. Винаги се събуждам по изгрев слънце. Време е да ставам. Ето така се оправя легло. Легло деактивирано. Щом си оправя леглото, идва ред на най-важното ядене. Закуската. Ябълка. Няма ябълки? Тогава... диня! Закуската ми осигурява енергия за целия ден. Спортните бомбони са ми любими. Обичам да ги смесвам. Вкусотия. Чудесно. Закусих. Сега
е време да си измия зъбите. Четка! Here's a little number for you. 20 times up, 20 times down. It helps you with things that you have to do. 20 times left, 20 times right. It's a special trick I know that makes you get up and go. It doesn't take that long. Soon you'll shine, the feeling is divine. This is what I say to you. Time to move, time to make it happen. 20 times time is here again. Time to smile, time to get the feeling. 20 times time is all you need. Упс! Небесен бегач! Да! Time to make it happen. 20 times time is here again. Платформа! 20 times time is all you need. Time to make it happen. 20 times time is here again. Да! Хванахте! 20 times time. Нагоре! Търкай с четката и брой до 20. Забавно е да си миеш зъбите. Идеално! Докъде бях стигнал? Сутрешна гимнастика. Колело на спорта. То ми помага да избера подходящите упражнения. Какво ли ще правя днес? Скачане. Да. Еха, беше супер! Още едно завъртане. Въздушен шпагат. Да! Вече загрях. Да опитаме нещо по-трудно. Футбол. Деца, защо седите така? Денят е прекрасен. Не знам. Защо не поиграем на баскетбол? Баскет! Да! Страхотна идея! Да! Хайде! Зиги, застани при тях. Готови сме! Приятелите ми в Мързълград винаги са в движение. Те обичат спорта, като мен. Тренировката приключи. Сега съм готов за всичко. И обикновено нещо се случва. Имам поща.
Спортакус, защо непрекъснато спортуваш? Лесен въпрос. Защото обичам да се движа.